И въпреки тържествения ден, все пак трябва да направя едно съобщение във връзка с това, което се случи вчера в Народното събрание. Се запознах с стенограмата, с видеоматериалите и снимките от вчера, тъй като председателстваш заседанието нямах необходимата видимост. И въз основа на правилника за организация и дейността на Народното събрание, конкретно член 156, налагам мярката порицание за народните представители Искрен Митев и Костадин Костадинов. Член 156 гласи, че председателят налага наказание народен представител, който нарушава реда на заседанието или е създал безредие в залата. В тридневен срок народните представители могат да възразят пред председателя на Народното събрание.